Скоро аз съм ви насвете с мене, защото хекс. И днес ще играем Nuketown 2025 година. Веднага отиваме от 2016 към 2025 година в Call of Duty. Е, аз съм в моят тим Спринтакис и слагам 10 бона. Спринтак! Хора, играем едно в едно, понеже абсолютно никой не иска да влезе, нямаме време за губене и трябва да снимаме. Аз няма никой онлайн, 0-0-0-0. Я да ме, аз имам онлайна, ама приятели май няма, обаче отключи имам доста и никой не влезе, я да ви ме. Не, онлайна ми е само Спринтака. Та, едно в едно. Еми да. Къде си, бро? Бро? Тук съм. Къде си? Пръска ти главата. Оооо! Животно такова. Също така, хора, не забравяйте, че тази вечер от 17.30 съм на живо. И така, всички линкове в описанието, включително и канала на Спринтака. Оле-ле-ле, тука съм уязвим. Бате, стрелям на сляпо. Стрелям на сляпо. Кой е тази гучка, къде се показва, бе? Спайдермен! Оф, майта ударих. Ма защо имам само снайпери? Ударих ли те? Не. Как бе, трябваше да те чукна? Трябваше, ама не успя. Ох, фак. Аре бе! Аааа, фак бе! Фак бе! Също така, хора, ако се чудите защо аз нямам фейскам, защото камерата ми отказа и не мога да я включа, нямам никаква идея защо така. Бе, как се разтича кръвта, ярата е разсякъде си. Чакай, аз бъгнах тука. Това оръжие горе ли е? Сега ще дункам с уздо. Това е горе. Така. Само да те намирам. А ти спална ли се? Да бе, да, отдавна. Хо хо хо. Ето аз те виждам. Така. Спринт, так, так. Но не за дълго. Сега ще гърма. Хедшоп! Rest in peace, марафака! Ма то това 8 минути. 10 бе, 10 минути е по принцип. Ще мърна да се къртим, а? Сърцето! Ама видя ли как се падна? О, сърцето! Давай, как падна някакво такова, някакво много смешно, не знам. Не знам петък как се видя, обаче... Да бе, да, видя се как се хвана с едно за сърцето. Аре, така не мога скачи горе на тази. Ще же яко, ако можеш да скачаме. Аз трепне точно и извънеш ти само се качваш, нали, падаш на това и директен хед. Чай сега, тук има някакви пилсове. Момент, сега ще хода по това. Не успях да ходя. Така, я да се качиме. Чакай сега, къде си? Не те виждам. Къде си, бе? Тук е гано, защото като дръвам да се прекачвам и ти мога да ме изцепиш. Да, аз ще бъда. Аз така, сега чакам това. Охо. Ти се покажеш. Видях та! Уф, има пушка, вас е... Ако едно патронче и долу с човек. А добре, аз ти раздупчих главичката, бе, момче! Аз ти раздупчих главичката. Аз знам много малко кръв. Знам, аз те напълних. Сега ще ти дам! Ще ти дам! Дай ми малко пауър. Взем малко... Знаеш ли колко смешно падаше? Ама ако ти го бях наистина зашил това в главата, ще изпам. Ти ми свали половината кръв, ама... Епик. Не, без оръжие съм! Ама защо не иска да се смени факаното оръжие, бе? Спринтака не трябва да ме бие, бе! Още е малко и момчета да се прадва, сега губите кое 10 бона на последно време. Се по 10... Че съм заложил 10 бона, не знам за теб, ама аз съм заложил 10 бона. Аз нищо не съм залагал. Оооо! Къде стреляш, бе? Гледай го той. What the fuck, бе, ти се завръщ... Обръщаш и директен хедшот, what the fuck? Спринтаха се завръща. Double RP for killing, аааа, сега ще ядеш бой, сега ще ядеш бой. А ти знаеш какъв майтап, че на мене половината не ми се виждаш, мисля, отрязано ме от екрана. Ама what the fuck, бе? Отрязано, по принцип това ми е отрязано от екрана. Аз не мога да туца. И даже не те виждам от това, даже не те виждам на монитора къде ходиш, защото ми е отрязано. Оф, мале! О, М, Г. Ти, ебаваш ли се? Оф. Геп трек. Тук ми го зашив много гадно. Тука вече... Прошка няма. Къде си? Какво? Ооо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 о
Дами и господа, Васей мисли, че е загубен, но бавно той се завръща. Но това ще... Може би един от решаващите килове, който аз ще думним през мрежо. Дали FNOS преди ще успее или ще загуби, къде стреляш? На къде бе, Миш? Мишок? Така! Мишока се завръща обаче! А като е силата! Къде си бе, Мишка? Чувам те! И аз те чувам! Абе, чай са идвам. Аха! Аре, човек, това е невъзможно, бе! И са една тъфото лузи, де! Почнахте, а като е това, Ака, чай сега, стой. Искам да видиш сега какво става. Искам да е тих. Ай, какво става, чай че ми бъгва. Как падна човек такъв? Нали, умря, струпът и остана прав, изведнъж се струполи отгоре от покрива. Ими, шо кайм. Аре, бе! Чух те! Какво си чул? Еми, чу се, че от тук някъде прескачаш и прецених, че от тук трябва да дойш. Тя ще ме забита, така добре. Виждам те, поне на картата. А, виждам те вече! Къде си криш, Мишка, такава? В дупката? Долу на спирката? Не те виждам. Ооооо! My heart is broken. Fuck you. Fuck you. We gonna fuck you. Fuck you. Аааа, на колко кръв остана бе, мизерник? Дам човек, отрязано ме, това и нищо не мога бе. Нищо не мога бе. Мизерник! Пълен! Ела ми тука бе, дроп сърма! Не! Бум! Това човек вече... Това само скачам и директно Америка и беше на тебе само гръц! Давай, ела ми! Базикам се! Добре! Базикам се! Ще скарам я къва бе! Ама кой към базикам се? 11 на 11! Коя минута сме? Още 2 минути. Хво? Не! А, 2 минути. Ако завършим раунд, какво става? Нямам идея. Как ли тази тебе? Издунчик ли тебе? Това не мога да прескоча. Бързо. I don't have time. Have time. Аз ще почна да се крия. А, Мишка такава. Къде си бе? Ти изляза в точното време. Майка му! Ама не оцели момента. Ако завършим раненството, какво става? Еми, нямам идея. Мисля, че си... Не ми се вярва да си играе до убийство, ама... Нямам никаква идея. Някой ще спечели! Мисля, че дойдете да направя последния кил, ще спечели. Але? Ох, притеснен съм! Мишко! Как чекалиш там? Къде си бе? Ей сам аз си мога ти думна една гойчка. Сериозно. Проблемът е, че аз не те виждам. А? Не те виждам. Добре, то на бялото не се вижда, мерника! Да бе, едно много гадно е това. Аре, аз съм Спайдермен, не успях. Опа, оп, какво взимах спринт така. Въй, ти знаеш ли, ако те издумкам с това, умираш ли вас? Виж го самичката. Къде си бе, чушкопек?
Мизери, пред вратата! Пред вратата! Е, не! Нямам шанс вече. Фак. Колко време? 14 секунди. О, шет. Е, би ме, би ме. Той път ме би. Е, айде! Бъгна. Къде си? Край. Ей, ес! Уху! Джи! Джи! Power! Унищожен. 10 фона. Feeling so upset. Къщи! Къщи! Да ми го са вкъщи! Съм вкъщи! Еми! Днеска не ни върви нещо. Еми, ако ви харесва моя коментир, споведете махайте в описанието на канала на Шаро Хекс. Също така... Неговия канал ще бъде в моето описание. Стримвам, така че бъдете там. И аз чао. Както казах тази вечер от 17.30 и бай-бай.